ми дай най-якия мазур. Хобито ми е да се катеря на череша, с такива като мен търся да се умеша. Фен съм на жени сексапилни. Бич, аз съм бич, do you feel me? Бавно, бързо, дълго, кратко, солено ли го предпочиташ или сладко? Щом като клякам, тогава скачай, след мен иде твоя ред, няма чакай. Клати ритъма ме клати даже рита. Пали тоя трак, пали ме като кипита. Винаги когато се държа естествено, положението става тук бедствено. Правя точно каквото си искам. Друг има ли на който му стиска? Друг има ли? Друг има ли? Друг има ли? Друг има ли на който му стиска?